в същата тази зала, преди много време, а може би в съседната, доцент Силвия Благоева беше обещала, че ще направи един разговор с нас по проблемите на дигиталните съвременни методи, комуникации, отнасящи се към бизнеса. Няма значение кой в каква степен е в бизнеса. Дали е прохождащ, дали е ученик, дали е студент, дали е напреднал, дали иска устойчиво да се развива. Идеята е да обменим мисли и аз искам да ви благодаря, че тя удържа на думата си, въпреки многото ангажименти, които има. В качеството и на доцент доктор, преподавател, заместник ректор на Икономическия университет, а също така пък за нас е много радостно, че тя е носител на приза Достойна Варнинг от предпоследния конкурс. Тя ще представи нейния екип, аз само две изречения искам да кажа, че присъствах скоро на една конференция в Икономическия университет, на която присъства министъра на образованието и науката, народни представители, имаше включвания от няколко европейски държави. Темата беше изкуствения интелект. И тъй като когато аз завършвах своето математическо висше образование, тогава въобще не се говореше за компютри, електронно-изчислителни машини, елките навлизаха. И си казвам, с каква бърза скорост се развива нашето общество. Ние мрънкаме, ние сме недоволни, ние сме нещастни, едни от най-нещастните в света сме. И мисля, че стрелката ще се отмести към положителната страна, ако изчистим тези вредни чувства от себе си, надделее разума, че ние обитаваме една невероятна земя, че ние имаме разкошен климат, ние имаме всичко това, което Господ може да ни даде и имаме един неповторим ген. Тук има и млади хора и трябва да ви кажа, че това е голям повод за оптимизъм. И да се почувстваме по-отворени, по-щастливи. Ние сме образована нация, въпреки че има една тревожна статистика. На 12-то место сме в света по образованост на възрастните хора. И на 89-то място по образованост на младата генерация. Това е голям проблем. Може би презадоволяването, може би многото технологии, които вече всичко сервират под носа. Ние спряхме да се борим, както нашите родители, нашите баби, дядовци. Спряхме да си готвим, спряхме да си произвеждаме, да копаем красивата ни природа и земя. Но като че ли ще бъдем принудени, натам отиват нещата. Имате дума. Благодаря много на доктор Ненчева за прекрасните думи. Винаги е много сладкодумна. Вие я познавате много по-дълго от мене. Аз имам удоволствието отскоро да се запозная с нея, както и с голяма част от присъстващите. И за мен наистина е удоволствие да представим много така малък аспект от възможностите на дигиталните комуникации в бизнес среда. Мога много да говоря по тази тема. Вярвам, че всеки един от вас може да го направи, защото това е тема, по която всеки има мнение. Това е 100% категорично. И съм почти сигурна, че мнението на голяма част от вас не е позитивно. Моето поне за широкото навлизане на дигитализацията в личния ни живот никак не е позитивно. По отношение на навлизането на дигитализацията в бизнес средата, тази за която ще говорим, нещата изглеждат малко по-различно. Днес имах много така широка програма от ангажименти, както обикновено се случва. И благодарение на това, че част от тях бяха онлайн и част от тях бяха офлайн, успях да участвам в 2 пъти повече срещи, отколкото ако трябваше да бъдат само в един и същи вид. Част от събитията
бяха свързани с среща с министъра на образованието и науката, заместник министъра на образованието и науката. Срещата беше в хибриден формат, т.е. аз участвах онлайн, в същото време изпитвах студенти, в същото време давах консултации и в същото време гледах какво трябва да се каже за днешната среща. Това може да стане само ако имаме дигитализация на процесите. В същото време 50% от нещата, които правих в дигитална среда, не бяха изцяло в фокуса на моето внимание. Тоест част от тях, тогава, когато ги правим дигитално, остават в периферията ни и ние не ги изпълняваме така отговорно, както когато ги изпълняваме в реална среда. Знаете, че и тази среща можехме да направим в дигитална среда. Слагаме един линк, един Google Meet, всеки стои в къщи, почехли, с чанта с чаша, без чанта, кой както иска, по пижама, да, в съвсем различна атмосфера и среда. Само че тогава вниманието към това, което правим и към това, което трябва след това да направим на базата на знанията, които сме получили, не е на 100%. Когато можем да се отклоним вниманието в друга посока, ние винаги го правим. 12 минути е времето, в което някой може да внимава пълноценно в задачата, с която се занимава. В цялото останало време ние слушаме с по-малко внимание, отколкото се полага, и в крайна сметка след 15-та, 20-та минута ние спираме да слушаме с интерес. Това стои в основата и на нашата среща, т.е. опитали сме се да концентрираме нещата, които искаме да кажем, в рамките на по-кратък период от време, за да може, ако след това искате нещо да коментираме, или пък аз бих се радвала на споделяне на мнения, защото това са хора с бизнес и със сигурност вие имате някаква степен на дигитализация на дейностите, с които се занимавате, би било интересно и за нас, както и за всички, които са присъстващи в залата. В сферата на обучението, тъй като това е нашия бизнес, дигитализацията е от изключително значение. Това, което правим в момента, и момичетата ще ви го покажат, е да ползваме онова, което наричаме споделено пространство, или това са онлайн платформите, на които сме качили цялото знание, което имаме, и през тях осъществяваме комуникацията с студентите. Във всеки един момент, по всяко време, всеки един от тях може да ни каже нещо. Честно да ви кажа, това е голям проблем. Не може всеки по всяко време да каже нещо и да очаква, че в следващите 25 минути или 30 ще получи отговор на поставения въпрос. Този процес на интензивност е на лице само при дигиталната комуникация. Когато тя е в реална среда, комуникацията изглежда по по-различен начин. И аз, когато мислех какво да кажа, много внимателно и много внимавах, когато ползвам думичката дигитална, да не ползвам думичката общуване. Общуването има съвсем друг характер. Ние с вас общуваме сега, защото сме всички тук и сме заедно. Общуването има някакси по-интимен характер. Може да видите как изглежда, може да усетите аромат, надявам се. Може да видите изражение на лицето. Не само вие моето, но и аз вашето. През последните 3 години ние обучаваме черни екрани. Младежите, тук има 1-2 броя младежи, които участват в този процес през екрана. То е просто убийствено за нашата емоция и мотивация като преподавател. Да, обаче това е нещото, което Министерството иска от нас. Ние трябва да разработваме дигитални ресурси. Четете сега, че има дигитални раници на първокласниците. Дигиталната раница на първокласник. Това е супер странно. Много е трудно да се разработят електронни материали. Много по-трудно е, отколкото да излезеш и да говориш, защото когато говориш, чрез емоцията въздействаш на човека. А когато той чете и слуша, само това, което е написано, и то грамотно, има възможност да въздейства. Грамотността е най-голямото препятствие при дигиталната комуникация. Когато напишете един имейл, защото основната част от дигиталната комуникация се крепи на интернет и на имейла, ако не сте грамотни, каквото и да пише в него, по никакъв начин не може да възпроизведе нещо, което искате като положителен ефект. По-голямата част от ефектите идват от
пряката комуникация. В бизнеса обаче, без дигитална комуникация, според мен, не е възможно да се върви напред. Вие сте хората, които можете да ме опровергаете. Аз, когато търся нещо, първо проверявам дали компанията има сайт. Ако тя няма, за мен тя не съществува. Не мога да си представя, че има бизнес, който може да съществува без той да е в дигиталното пространство и без да рекламира през социалните медии. Тоест това е инструмента, който е най-често използван. Така че колкото и да не го харесвам, аз не го харесвам като средство за общуване, но като средство за комуникация в бизнес среда, за мен това е ключово тогава, когато искаме да развиваме бизнеса, включително и образователния. При нас това не е бизнес. Настоявам да го кажа, нашите студенти не са ни клиенти. Те са хора, които ние се опитваме да възпитаваме. И тъй като много искам да бъдем наистина възпитатели на студентите и на учениците, но ние работим с студенти, последната седмица, тъй като много се ядосах с това плъзгане на телефоните. Нали? Това е нон-стоп. Но това, което има на екрана на телефона, са онлайн магазини. Нали? Това е средство за рекламиране през телефона и през младежите. Но те не търсят информация в интернет. Те просто са едни пасивни консуматори. Това е голямата битка, която водим. Интернет ресурсите или технологията да се използва за създаване на знание, за затвърждаване на знание и за предизвикване на интерес, а не просто да бъдем пасивни консуматори. И така както ги бях накарала да направят нещо и те си плъзгаха по телефоните, ги накарах да ми изрецитират едно стихотворение. Страхотен шок настана, защото е много странно да накараш някой в час по производство на логистика да декламира стихотворение. Но едното девойче стана и издекламира бяла спретната каштурка с две лихи отпред. Което беше изключително мило и наистина показа, че все пак има светлина в този тунел и тя не е дигитална. Нали? Това е емоция, която може да се създаде тогава, когато човек има душа. Дигиталните технологии няма. И преди да дам думата на моите момичета, които ще представя, те не са ми лични, но въпреки това са част от моя екип. Днес с колегите от екипа на заместник ректорите коментирахме темата, защото разбира се споделих, че ще я представям. И сме на две противоположни мнения по въпроса дали имаме нужда от дигитализация и до къде трябва да се разпростира тази дигитализация. Едната дама, която се занимава с науката и развитието на иновациите в науката в нашия университет, каза, че разполага с дигитален асистент, който праща на срещи, дигитални и онлайн, на които тя не може да присъства. И този дигитален асистент, който все пак е изкуствен интелект, и подготвя записки по това, което е слушал, включително и снимков материал, като и изпраща това обобщение на български език. Казвам ти как го научи да говори български. Ами той се учи самостоятелно, защото изкуственият интелект се саморазвива. И по този начин, чрез изкуствения интелект, ние имаме възможност да се превърнем в многоръкия шива, т.е. да бъдем на повече места, отколкото физически и може би психически ни е възможно да присъстваме. Някак си по-нататък във времето, така да се мечтае да имам и такъв робот, който да върви с мен и да ми носи компютъра, чантата и всичките тези неща, с които ние влизаме в час. Но това е едната крайност на събитията и тя е на мнение, че изкуственият интелект следва да се развива до тогава, докато ние му разрешим и в крайна сметка в битката между изкуствения и естествения интелект по-добрия да победи. Нали? Това е естествения подбор. Моето лично мнение не е такова. Сега ние имаме специалност информатика, която обучава IT специалисти и това е търсена много, развивана много, защото IT специалистите са с много високи заплати. Да, обаче през последната седмица, последния месец дори, основните липсващи специалисти на пазара не са IT специалистите, а са шлосери, строгари и кранисти. Това са хората, които изобщо нямат касателство с нашата дигитална комуникация и ние не ги създаваме не защото нямаме желание, а защото няма младежи, които искат да станат строгари, кранисти и шлосери. И в един момент
изкуственият интелект ще замени всички професии, които са свързани с дигиталната комуникация и ще правят записки, ще изнасят доклади и ще ни запознават с всичко, пък ние няма да имаме кой да ни издои кравата. Нали? Най-образно казвам. Така че много, много трябва да внимаваме докъде и как. Но пак ще кажа, за комуникацията в бизнес средата, лично аз, без изкуствения интелект, т.е. без участие на дигитализация по някакъв начин, не мога да си представя, че е възможно. Ще дам думата. Добре. ще коментираме и тази. Всеки има своя гледна точка и смятам, че така е редно да бъде. Двете прекрасни момичета. Все още не мога да им кажа дами, не защото не са, но за мен те са все още деца. Това са Гергана Касабова и Петя Емилова. Те са нашите администратори на платформата Moodle в Центъра за електронно и дистанционно обучение. С голямо внимание направиха презентацията, свързана с дигиталната комуникация. Надявам се, че вече се успокоиха и ще имат възможност да представят това, което са подготвили. И ако имате въпроси, ще се получим след това с отговори. Благодаря ви. Извинявайте, гледах да не съм дълга, но не ми се получи. Здравейте, аз съм Петя Емилова. Аз ще започна с теоретичната част на това какво всъщност е дигиталната комуникация. Ще започна с теоретичната част на това какво е дигиталната комуникация. Както сами вече видяхте, темата е съвременни методи за дигитална комуникация в бизнес средата. Какво всъщност е дигиталната комуникация? Това е използването на онлайн инструменти, като електронна поща, изпращане на съобщения, социалните мрежи. Чрез нея се достига до други лица или определена аудитория с цел споделяне на информация. Тя също така позволява на компаниите да си сътрудничат по-ефективно със своите целеви групи, намалява разходите и предразполага навлизането на световния пазар. С други думи, появата на дигиталната комуникация повлиява на начина, по който фирмите осъществяват своята вътрешна и външна комуникация. А какво всъщност е вътрешната и външната комуникация? Вътрешната комуникация е комуникацията, която осъществявате със своите служители, менеджерите във вашата организация, собствениците. Докато външната комуникация, това е комуникацията с доставчиците, клиентите и всички заинтересовани страни, с които е свързана вашата организация, както така и обществото. Ползите от дигиталната комуникация. Ползите са най-голямата полза е това, че дигиталната комуникация минава отвъд всички граници. Всички граници имаме предвид времеви, географски и демографски. Можете да имате срещи навсякъде, по всяко време и с всеки. Въпреки че онлайн срещите са по-кратки, те обикновено са по-продуктивни. Пътните разходи са намалени до минимум, когато изберете видео или аудиокомуникацията. А също така тя е лесна за документиране, тъй като винаги може да се върнете назад в имейлите, да прегледате какво сте написали, можете да върнете записа на вашата видеосреща, ако имате такъв направен. По този начин може да си припомните нещо, което сте забравили. Кои са основните комуникационни канали? Тук сме извели основно имейл, съобщенията, видеоконференциите, уебсайта на компанията, социалните мрежи и телефонните видеоразговори. Имейлът е най-често срещаният начин за комуникация, особено в бизнес сферата, като той е удобен и ефтин. Предполагам, повечето от вас имат имейл акаунти. Може да използвате както официален, така и неформален и полуформален начин на изразяване във вашите имейли, като е важно да спазвате 3 правила, когато пишете имейл. Първото правило е кой е получателят на вашия имейл, за какво пишете във вашия имейл, т.е. темата на вашето писмо и кога очаквате отговор и дали всъщност очаквате отговор на този имейл. От друга страна, изпращането на текстовите съобщения като SMS-и е бърз и ефтин начин също така за връзка с клиенти, служители, доставчици и превозвачи. За изпращане на моментални съобщения може да използвате както Viber, така и WhatsApp, които са безплатни приложения. Може да използвате моментални съобщения както при външната, така и при вътрешната си комуникация.
Чрез вътрешен канал можете лесно да информирате екипа си за спешни случаи, промени, срещи, нови задачи, които трябва да изпълнят. От друга страна, може да създадете вътрешен канал за начин на живот, за да изградите взаимоотношения с вашите служители. Видеоконферентните разговори, това е видео и аудиовръзка, осъществена чрез приложения като Microsoft Teams, Zoom, Google Meet, Slack и много други приложения, които поддържат видео и аудиокомуникация. Също така за мобилните устройства може да използвате FaceTime за потребителите на Apple и телефонно видеоваждане за потребителите на Android. Уебсайтът на компанията може да бъде чудесен канал за изграждане и поддържане на вашата комуникация. На уебсайта на компанията клиентите и заинтересованите страни могат да научат повече за нейните дейности, продукти и услуги. Като при уебсайта на компанията вие по-скоро сте пасивният участник, защото вие вече сте въвели информацията. Активният участник в случая е човека, който се интересува от вашата компания. За социалните мрежи те ви позволяват да създавате и поддържате силна връзка с клиентите си, като чрез страницата на бизнеса, така и за достигането на нови клиенти чрез реклами. Преди да започнете, трябва да изберете най-добрия медиен канал за вашата аудитория и да изградите стратегия, която да е подходяща. Разбира се, може да използвате социалните мрежи, за да укрепите пазарната си позиция и да изградите отношения не само с клиентите, но и с бизнес партньорите си. Освен това, с помощта на социалните медии, бизнесът се ангажира своите клиенти и в процеса на разработка на нови приложения или продукти. Съществуват и организационни социални мрежи, които са частни социални мрежи, които вие може да достъпите, нещо като частен Facebook само за вашата организация. От друга страна, телефонните разговори, най-често разпространеният инструмент за комуникация е телефонното обаждане. Когато правите официален телефонен разговор, първо го планирайте и съответно информирайте събеседника си. Планирайте какъв ще е дневният ред и основната цел на вашето обаждане. Следващият слайд е споделеното работно пространство. Тук сме ви представили две от най-използваните платформи за споделено работно пространство – Google Workspace и Microsoft Teams. Ние в университета основно използваме Google Workspace. Какво всъщност визираме под споделено работно пространство? Тук визираме онлайн ресурси, платформи и технологии, които трябва да разграничим от физическите споделени работни пространства. Споделеното пространство осигурява канали за вътрешна комуникация, като незабавни съобщения, видеоконференции, предлага инструменти за съвместна работа, като споделяне на екрани и документи. По този начин тези решения за съвместна работа ви осигуряват безпроблемна дистанционна работа в реално време, точно както в физическата среда. Какво всъщност ви предоставя работното пространство на Google? То безпроблемно интегрира на едно място бизнес решенията, от които се нуждае вашият екип. Позволява ви да създавате собствени виртуални стаи чрез Google Meet. Позволява ви да създавате Google документи чрез Google Docs. Предполагам, повечето от вас са използвали пакета на Microsoft, където има Word приложение, с което да създавате документи. Това е еквивалент на Microsoft Office. За да споделите документи и презентации, можете да поставяте коментари и много други. Приложенията към Google Workspace са еквиваленти на приложението на Microsoft, както казах. И след редакция онлайн, те винаги могат да бъдат изтеглени на вашия компютър, да продължите работата и офлайн след това. Когато говорим за вътрешна дигитална комуникация, Microsoft Teams е най-често използваната платформа, защото е удобно за потребителите и работи с Office 365. Съответно, с нея може да работите и с придружаващите ги приложения, като Excel, Word и PowerPoint. Платформата разполага с вътрешен чат, създаване на задачи, създаване на екипи, вътрешна линия за обаждания, както и календар за събития. От друга страна, Asana, Jira и Trello са по-скоро инструменти за управление на проекти, чрез които може да създавате различни проекти и задачи, да проследявате тяхното изпълнение.
Тези софтуери подпомагат екипите да си сътрудничат и да проследяват напредъка си. Това структурирано знание гарантира, че всички са запознати с процеса на работата и задачите се изпълняват на време и в рамките на бюджета. Все пак да споменем и някои от недостатъците на дигиталната комуникация. Една от основните пречки пред общуването са техническите проблеми, които могат да бъдат причинени от проблеми с софтуера, хардуера или мрежата. Друг проблем, който може да възникне, е техническата грамотност на участниците в дигиталната комуникация. Също така има опасност от забавяне на отговор или влизане на съобщенията в спам папката, което е резултат от неспазването на правилата за писане. Също така голям проблем е и липсата на личен контакт при дигиталното общуване, за което вече е много каза. Това е от мен, сега ще продължи колежката. Здравейте, аз се казвам Галяна Касабова и за разлика от доцент Бългал, аз съм на мнението, че дигитализацията, изкуственият интелект, като цяло технологиите са в помощ на специално на по-малко поколение за работата, която определено ние извършваме, тъй като поддържането на близо 10 000 студента без ресурсите, с които разполагаме, е невъзможно. Ще ви представя малко по-практическа част на днешното занятие и по-скоро как ние организираме с най-лесните възможни стъпки един от най-използваните комуникационни канали, именно имейлът, като преди това ще ви посоча малко интересни факти, като това, че 4 милиарда че има 4 милиарда имейл потребители към 2020 година, а до 2025 се очаква да станат 4,6 милиарда. 90% от потребителите проверяват поне веднъж дневно имейл адресите си. Изпратените имейл съобщения през 2020 година са 306 милиарда, през 2022 са 376 милиарда. Т.е. виждате за какво скорост става въпрос за 2 години. Като тук е уместно да кажем, че тези 2 години са точно COVID средата, така че нормално. Спам формира близо 54% от имейл трафика, което означава, че това са проблемни рекламиращи съобщения. От 50 до 75% от имейлите се отварят от мобилни устройства, като тази информация специално за мобилните устройства е много важна за бизнесите като цяло под всякаква форма за предлагането на продукти и услуги чрез имейл маркетинг, тъй като бизнесите забравят именно факта, че на мобилни устройства изгледът е много по-различен от десктоп приложението. Затова предлагаме тази информация. Най-популярните клиентски приложения, и по-скоро мобилни приложения, са Apple iPhone 28% и Gmail 27%. Те са лидерите на пазара. 80% от имейл съобщенията се отварят до 48 часа от изпращането им и вероятно, ако не сте получили отговор до 48 часа след изпращането, няма да получите и такъв. 64% от компаниите считат имейл за най-ефективен маркетингов канал и това, което предполагам бизнеса го интересува най-много е, че клиентите, които купуват продукти рекламирани чрез имейл, харчат с 138% повече от тези, които не получават рекламни имейли. Така че колкото и досадно да ви се струва, когато получавате такива имейли, на подсъзнателно ниво вие искате да си купите някакъв продукт след известно време. Така, особено ако е заяден. Особено ако е заяден. Точно така. Сега ще продължа с организирането на една Gmail почта по най-ефективния начин, който може да се визуализира тя, тъй като често пропускаме тази подробност, че се губим в имейлите си, че нямаме структура на имейлите си. Това е важно да създадем такава. Сега ще премина към Gmail акаунта си. Както виждате, това е нормален Gmail акаунт, нищо интересно по въпроса. Така, първото, с което ще започнем е определение на типа на входящата почта. Това се случва от зъбното колело или така наречените бързи настройки и промяна на типа на входящата почта на първо непрочетените. По този начин моята почта ще се раздели на две нива.
Независимо кога съм получила непрочетен имейл, той първо ще се визуализира отгоре като задача за правене. Т.е. като дейност за извършване. По този начин никога няма да си изгубим непрочетените имейли, тъй като списъкът е много дълъг, което в повечето случаи е така. Това е първата част от организацията. Втората част е създаването на структура от имейлите и това се постига с етикети. Тук, както виждате, аз имам няколко нива, няколко етикета, но те са относно различни теми, както виждате. Например, ако вие искате да създадете такъв, отивате в левия панел, избирате плюс, именувате етикета по желан от вас начин, например, отдел продажи. Само да вметна, разбирайте етикетите като отделна папка във вашата почта. По този начин може да изсортирате писмата си по различен начин. Да. Аз сега ще ви покажа такъв, който съм събрала вече информация в него, за да видите как се... Може да копираме структурата на фирмата, каквито Именно. има. Именно. И с това, че го правим по този начин непрочетени, можем да самият ни имейл да бъде като задачи за правене в един момент. Тъй като се очаква, нали, в един бизнес да се генерира страшно много поток информация. Така, ето тук сега най-отдолу се визуализира последният етикет, за да добавим писмо в тази папка. Маркираме съобщението. Да кажем ето това. Търсим иконата за етикети. Тя обикновено е предпоследната в Gmail почтата, преди трите точки. Етикети. Ако имаме голям списък от етикети или голяма структура на фирмата, можем директно да търсим в търсачката, да създадем нов, ако е за някакви нови цели, или да го добавим където решим, като просто маркираме и приложим. По този начин. И ето тук се вижда като... Къде е маркирано? Отделение, да. Да. Как изглежда така по-пълна структура? Тук докторантура като отворя. Ми излизат всички неща, които са свързани с докторантурата, което в случая въобще не е така, но аз забравям да се поставям понякога етикети. Ето тук на изпити са доста повече. И така се пълни по всяка тема. И в един момент дори това всъщност е бъдещо развитие на Gmail, ще разпознава темите на имейл и ще ги добавя само в етикетите. Но това предстои. Така, това е гледна точка на структурата. На следващ етап е насрочване за изпращане на имейл. Това предполагам често се налага да извършвате рутинни изпращания на някакви имейли или като цяло някакви задачи, които може да автоматизирате чрез насрочване на изпращането. Ще ви дам като пример ние как използваме тази функционалност. Много често имаме дата за стартиране, много често винаги имаме дата всъщност за стартиране на учебната година, но ние, разбира се, предварително трябва да сме си подготвили структурата на курсовете, като цяло създаване на акаунти и така нататък. За тези неща ние изпращаме имейли. Тъй като те са готови в един момент и ние чакаме да дойде този срок, вместо да ни е записал някъде на календара, си го добавяме като насрочване за изпращане и когато настъпи датата и часа, в който ще трябва да се изпрати, се изпраща автоматично. Само нещо попитам. Значи аз разбирам това нещо, но при АБВ няма такова отделение. Така че това касае само Gmail. Именно. Тук е иконката на Gmail. Слагаш различни папки, но не можеш насрочно. Ако използвате АБВ или MailBG, добра инициатива е да се насочите към Gmail, тъй като така или иначе се предлага като безплатен акаунт. Да, то може да се препоръчи цялата информация към Gmail. Именно. Също така, един Gmail акаунт ви предоставя много повече приложения, които да използвате в последствие. Да. Интеграцията е доста по-голяма и с повече приложения, и с сайтове, и с всичко. Така че просто като идея. Сега ще ви покажа как се прави самото насрочване. Само да се върна. Така. Избираме ново съобщение, както обикновено, не се налага. Пишем получател, това е задължителният компонент, не е задължително да слагате тема или текст, но все пак да сложа.
където е бутон изпращане, има една стрелкичка, още опции за изпращане. Тук се визуализира насрочване на изпращане. Тук се визуализират трите най-използвани като цяло в Gmail опции. Утре сутрин в 8 часа, утре след обед в 13 часа и понеделник сутринта в 8 часа. Задължително. Или, нали, ако искаме да сме много работни или имаме някакъв друг срок, в който искаме да го изпратим, избираме избор на персонализиран дата и час, където може да се направи. Да се запишем ръчно. Насрочваме изпращането. Ако евентуално има някаква промяна, тъй като, разбира се, винаги излизат някакви специфични обстоятелства. Вляво лентата тук има секция, която е насрочен или насрочени, зависи как да настроя цяло изгледа. Насрочен и тук виждам какви имейли са насрочени и кога ще се изпрати самия имейл. За да се промени, премахне и така нататък, се избира, първо се анулира и този имейл, който е насрочен, се изпраща в чернови. Тук може да се редактира и настрои отново. Това е една от опциите, които така използваме доста често. Така, нататък, това е моята любима опция, тъй като на мен много често ми се налага да качвам прикачени файлове, абсолютно всеки път ги забравям. Просто, да. Това е отмяна на изпращане на имейл. Както казвам, често се налага да изпращам някакви имейли, по някаква причина, когато изберем бутона изпрати, тогава виждаме някоя правописна грешка, че някой липсва в имейла, ще поставя какъвто да е файл. Тази опция, много е полезна. Така, пак сега тук ще вляза в чернови, за да пиша пак имейла. Решили сме, написали сме си имейл, добавихме си получателите както винаги, избираме изпращане, сещаме, че трябва да има прикачен файл. И имаме едни 5 секунди, тук където може да го отменим, но те често не са достатъчни, като в случая. Тук долу се визуализира. Но хубавото е, че опцията може да се увеличи до 30 секунди. Т.е. отмяната на имейл може да върши 30 секунди. Да. Отиваме на настройки, горе зъбното колело, преглед на всички настройки. И тук на общи, четвъртата опция е период за анулиране на изпращането. Тук ви препоръчвам да сложите 30 секунди. Най-добре, от опит казвам. Случва се в последния момент да забрави наистина. Това се заема малко по-надолу и запазваме промените. И сега, понеже трябва да напълним почтата на колежката. Това с тестови изпращания. С тестови изпращания. Да има разлика. Изпращаме отново. И сега този екран ще стои доста дълго време. 30 секунди в случая. Ако случайно не пречи, може да натиснем хикса или да прегледаме съобщението, което сме изпратили. Но когато натиснем преглед на съобщението, то отново ще се изпрати веднага, така че ако не сте сигурни, натискайте преглед. По-добре да натиснете отмяна. Да. Хайде да натискам отмяна, че колежката тук. Да, ако натисна отмяна, се визуализира отново като съобщение, където мога да напиша още нещо. Това е доста полезна опция, поне според мен, аз това казвам. Така, на следващ етап. С други думи, те ги подмами, че могат да върнат изпратено съобщение, а могат само да отложат за известно време. Не, се отменя. Отменя се в рамките на 30 секундния срок. Връща се като чернова и после отново се настроива. Да, ясно е, но само за 30 секунди. Да се сетиш след един час и да кажеш, не връщам го обратно. Не, то наистина, аз не се правя етап, казвам, че абсолютно винаги, когато натисна бутон изпрати и се сещам, че още нещо имаш да добавиш. За жалост е така. Следващата опция, която също много често използваме в нашия център, е използването на шаблони. Тази опция често хората не са запознати с тази опция много често, тъй като тя подразбиране е деактивирана. Сега ще ви покажа първо как се активира, но това, което прави е, че
можете да направите шаблон на неща, които изпращате често. Било то отговор или нов имейл. При нас това са, да кажем, ние имаме 3 форми на обучение. Имаме магистри, бакалаври и професионални бакалаври, отделно. По този начин ние генерираме едно съобщение, което обаче трябва да се прави по различно време на различни хора, говорещо различни неща в повечето случаи, но това е друга тема. И за тази цел използваме шаблон, на който просто променяме част от текста и изпращаме. По този начин много се подобрява продуктивността ни, тъй като няма нужда да пишем всеки път едно и също и да го мислим, но тук запетайка сега да сложа, тук какво беше и така нататък. По-малко да се развива мозък. Той мозъка се развива вече по друг посока. Другото, за което може да се използва е за отговори, като да кажем сега в темата на бизнеса, може да е ревюта на продуктите ви, който е благодаря ви, че оценихте нашия продукт, можем да ви помогнем с нещо и така нататък. Това може също да бъде презентации. Да, именно. Именно. За да се случи това, но то е само пак Gmail, така? Да. Говорим нали цяло за Gmail, тъй като ние работим за Gmail. Отиваме на зъбното колело настройки. Но той по принцип има най-много функции. Другите... По принцип, да, така. Това принципно платен ли? Не. Също като това билет е платен. Но ако се доплати, може да се отворят повече функционалности. И за това ще говорим. Да. След малко. Да. Отиваме на зъбното колело, избираме преглед на всички настройки. Тук даже може да видите колко настройки има по принцип на самият Gmail. Отиваме на... Обаче нещо... Нищо, просто тук трябва да ми се виждат останалите. Минута обаче сега не се виждат. Само за... тук са долу. Да, извиняйте, просто ми се смени изгледа. Да, отиваме принципи на общи, отиваме на разширение. Обикновено лентата представлява цяла лента, да, но тъй като презентирам нещата отиват отдолу, отиваме на разширение. Втората опция е шаблони. Както виждате, подразбиране е деактивирана, избираме активиране. Отново не забравяме запазване на промените. Сега ще ни върне към почтата. За да създадем шаблон, по принцип може да използваме черновите, тъй като те са най-честата алтернатива. И за да изпълним почта с чернови, може да отидем на чернови, да си намерим имейлът, който ни интересува, случай е този. Избираме трите точки тук, шаблони, запазване като шаблон, запазване като нов шаблон. По подразбиране, темата на съобщението става името на шаблона. Ако искате да ги различавате по друг начин, в случая аз ще напиша тест 1, ако ми хареса, наименовате го и давате запазване. Сега вече имате налични шаблони, като ще се върна. При писане на ново съобщение, от тук, добавяте с получателя, флешката, избираме трите точки, избираме шаблон. Те вътре би трябвало да нареждат колко шаблона са направи, би трябвало да са колко. За различни неща може да имате различни шаблони. Именно. И по този начин се подобрява, както казах, активността ни, черновите ни не се пълнят с светлинна скорост. Това, което ви представихме, беше част от Google Workspace. Това е споделеното работно пространство на Google, за което говори колежката. С един обикновен безплатен акаунт получавате 15 GB пространство от Google Диск. Получавате опциите за сътрудничество и споделяне, получавате работа с Google Docs, презентации, анкети,
вътрешна чат система, да няма да повтарям грешката. Но ние като образователна институция работим с Google Workspace for Education, т.е. с Google на организационно ниво, където имаме малко повече предимства. Повечето предимства при нас се основават на паметта, която вземаме. Тъй като нашите студенти трябва да генерират много информация, тя трябва да се съхранява някъде. Това се случва през Google Диск. Същото важи за преподавателите, тъй като самата ни платформа използва ресурсите на Google. Тоест, обвързваме с платформата с това да работи с Google Drive, с Google формуляри, с Google Meet най-вече. Но да, и там ще влезем малко по-късно. Това, което получават студентите през Google Workspace Education е 30 гигабайта пространство, колкото и малко да ви звучи, много трудно го запълват милите деца, но 30 гигабайта, което е двойно реално на размера, който се предлага по принцип. За преподаватели и служители на потребителско ниво се предлагат неограничено пространство, но на организационно като цяло е до 100 терабайта. Да, това са доста големи числа. Ние го ползваме близо 2 години, над 2 години и половина, долу-горе от COVID. И към момента мисля, че сме заели с около 35-40 терабайта от 100. Но това, нали, е генерирана информация, която ние не изчистваме към момента, тъй като нямаме приоритет да правим. Сега ще ви покажа какво всъщност е Google Workspace. Той е буквално при входа в Google, когато имате Gmail аккаунт, да натиснете и тази мрежичка тук. Това представлява Google Workspace и всичките приложения с него, като това, което виждате тук, са малка част от приложенията, може да се активират още при необходимост, като for Education има и други предимства, но те се активират от администратора ни. Така или иначе, тъй като, да кажем, ето тук аз имам една опция, която няма да я видите в нормалния Google аккаунт, тя е админ, това е за администриране на студентски аккаунти. До сега няма да влизам, тъй като има лични данни. Така може да влизате в YouTube, така ли? Да, YouTube е част към Google Workspace. Да. Може да се генерира линк, който да се вгради в нашата система и да се визуализира директно на страницата. Да. След малко ще ви покажем и самата платформа, ако ви е интересно да видите какво всъщност е. Да. Освен всичко това, което се предлага тук и, както казах, включените от администратора функционалности, вие може да изтеглите или закупите, защото има платени и безплатни добавки от Google Workspace Marketplace. Ще покажа как изглежда това. Има както външни, т.е. разработени от външни фирми, така и вътрешни добавки на Google. Но да, тук може да се търси по най-популярни, Някои са най-популярните. Само че това е за чартове само. За графики, да. Има всякакви. Ето тук се вижда веднага Zoom, Google Workspace. Самата интеграция на Google с всички останали платформи е на много високо ниво, даже бих казала, че те са на първо място в интеграция. Тъй като те разработват повечето веб страници, така или иначе. Има Intelligent App, Work from Everywhere, където може да видите ето го Teams, Salesforce и други софтуерни решения. Да, всичко има. Само да мога да готвят. Скоро не мога да. За платформата Eborn, ние ще я видим след малко, ще видим структурата на един курс, как изглежда за дистанционно обучение, вътрешните ни чат съобщения, където може да се пишете с преподаватели, колеги, дори с нас като администратори могат да се пишат през тази система, имейл интеграцията на студентите
И връзката с Google Meet, като ще ви покажа и за YouTube как се вгражда, тъй като имаме един наличен курс. Така. Ако школа кали обучителен процес? Не, нас не дават там да учи. Трябва реално. Реално. Присъствено. Дори по време на COVID. Така трябва да бъде. А сега- Медицина трябва да е така. Така, това се визуализира в момента от гледна точка на преподавател, но това виждат и студентите, като влязат в своята система. Само да кажа, тъй като ви го каза много бързо и допускаш, че всички разбират какво искаш да покажеш. Това е нашата платформа за електронно обучение. Платформата, която използва университета, това е нашето работно пространство, за което говорихме и начинът, по който всъщност ние през последните 2 години и половина общуваме с нашите студенти. Това беше нормалната ни работна среда в COVID, след което я превърнахме и в нормална работна среда след COVID, защото младежите харесват дигиталната среда за общуване. Те са хора, които само това търсят и тогава, когато трябва да се изправят и не да кажат стихотворение, а да излязат и да решат нещо на дъската, защото така трябва да бъде, никой не желае. Абсолютно никой не желае да стане и да се изправи с лице към аудитория, на която да говори. Това е много странно и всички те казват, че от училище не са изпитвали този стрес. Да. Не знам младежите какво ще кажат. Обичате ли да излизате на дъската? Аз, когато бях ученичка, ме изпитваха само на дъската. В смисъл, че аз не съм говорила от другаде, освен отпред с лице към всички. Това сега така ли ви изпитвате? Ставаш оратор. Да. Изобщо не ти да влезеш на дъската. Налага се склада дъската. Не е много приятно, ама не е нищо страшно. Преживяла съм. Езици говори, че непрекъснато комуникация. Даже до ставаше и Презентация пред подиум. Много презентации имат. Добре, тестове, всичко, което се прави, всичко дигитално го прави в момента. Що е дигитално, от всяка има да го прочете и го направи. Как дигитална линия ги пазим? Те са в стаята, но пишат на компютри. Не, те компютрите са само за тест. Те са направени и на тях се изглежда само теста. Да, точно така, тестовия център. Нали, между електронно и дистанционно има разлика. Заповядайте. Тук показвам как се изгражда. И ти го показвам, а ние не да гледаме. Не, имато не. Там се сече имел код. Така, първо да ви покажа как изглежда една дисциплина. Всъщност второ ще върна за момент назад, тъй като вие говорите. Това е налично за договора всеки студент и преподавател. Да. Защото ние това тук е първи път, защото имаме там назад. Да научат сега да се спахане. Аз научите Няма да да Те са още са млади и за това. И зелени. Да, и зелени. Аз имам вече твърде твърде голяма школовка да викам винаги, когато говоря. Така, за всички студенти и преподаватели се визуализира преглед на курсовете, където виждат текущите дисциплини, които ще изучават. Текущите, като казвам, за зимен семестър, в случая 23-та, и предходния летен семестър. Това е за студенти, които са в редовна форма на обучение. Така, както виждате, всъщност това не знам да се виждат пред, да, излизат правоъгълнищата с името на дисциплината и в кой семестър е, като има опциите за филтриране на курсовете. Да. Сега за целите тук сме подготвили тематичен курс, основен за търговския бизнес. Обикновено една дисциплина включва кратко представяне на дисциплината, обявления, където преподавателите могат да качат важна информация относно срокове, дискусии и така нататък. Второто, даже първото по важност е връзката към виртуалната стая Google Meet.
Това е първата интеграция на системата с Google Workspace for Education. Избирам да се отвори в нов прозорец. Сега ще ви мятам. Всъщност няма, защото се изключва микрофоните. Тук мога да ги разреша. Така, плюса, който се получава при интеграцията на студентските акаунти, които завършват на students.v-varna.bg, които също са Gmail акаунти, е това, че могат да се присъединяват към своите лекции без нуждата от това да питат, да се верифицират пред преподавателите. Да, вие преподавател. Това е голям плюс, тъй като по принцип би трябвало, ако нямате такъв акаунт, сега ще се личния. Не нужда да го показваш. Това беше проблем, който установихме по време на COVID, че Google Meet има желание преподавателя да управлява процеса на присъединяване на студенти към занятието, което е нормално да е така, за да може да контролира кой влиза и кой излиза. Да, обаче, когато Google Meet стаята се посещава от нас 100 човека, няма как на всеки да кликне и да потвърди, за да влезе. И това, когато някой закъснее, вече стана голям проблем, защото когато е пусната презентацията и те започват, то се чува едно тън. Нали, едно е да закъсняваш и да влизаш в залата от задния ход, друго е през Google Meet, трябва да изключи презентацията, да потвърди поканата, пак да влезе. И тъй като дълго време се карахме на студентите, за да влизат на време, това е нещо, което е неуправляемо и не можем. Да, решихме въпроса генерално, създадохме на всички задължително имейли и по този начин те могат да влизат в стаята без да чукат, както се казва, т.е. просто се присъединяват. Създаване на имейли през Gmail. Да. Сега въпросът тук стигна до там, че ние слагаме факултетния номер на студента, пломбата и стандартното разширение. Но студентите се борят за правото сами да определят какво да бъде първата част от техния имейл. Нали? Демокрацията предполага те да си го изберат. Не е демокрация. Това е обучение и институция, която казва, че факултетният номер стои в началото, за да може преподавателя, като получи имейла, да разбере. Нали? Защото имахме мандаринка 24, всякакви сладоранка и всякакви други неща. Така че нали, всяко нещо трябва да има някакви ограничения. Въпросът с ограниченията за мен е много важен за всяка дейност. Това е изгледа на администрацията, като си има някакви настройки, които са вдигане на ръка, ако имате въпрос. Вътрешна система за чат също тук има, което може да пишете на преподавател, ако имате въпрос, без да прекъсвате неговата лекция. Ето на тези хора ние преподаваме. Така изглеждат те, ние пускаме компютъра, те си слагат по една снимка на плажа, където си пожелаят и ние говорим на тези картинки. 20, 30, 50, 60, колкото са, ние обучаваме такива картинки. Много приятно. Не е добър вариант. Когато няма друг начин, е ясно, че е така. Развитието на обучението и на образователния процес неизбежно ще доведе до това да работим основно дистанционно. Голяма част от случаите може да се разбере. Не, няма обратна връзка. Ефективност на слушане, на възприемане, на взаимно. Но пък има предимството цялото семейство да се обучава. Да. Или никой. Снимката седи, снимката стои и ние водим диалог. Понякога монолог. Ами ще може да степен тогава. Разбира се, естествено, че не пълен. В края на изложението лектора може да зададе въпрос. Задава, да. Всички така правим. Въпросът е кой отговаря. Задаването на въпрос. Тогава има после, че се изнизал. Защото аз съм дори си ги пиша в бележника. По-малък брой студенти. Да, висше образование не е задължително по принцип. Заповядайте. Да, има доста функционалности, които може да използвате, като качване на различни видове файлове, поддържат се много. Да кажем 90% от възможните файлове
Възможно е предаване на задания, домашна работа, курсова работа, реферат, като за това има определен ресурс. Сега няма да влизам в подробност как всичко това се случва, просто го има налично, тъй като помага за нашите като преподаватели. За клипчето, което говорих за вграждане, току-що вградих едно, където ако имате някакъв наличен видеоурок, може да изберете и да си го пуснете. В момента обаче нямаме аудио, защото отказахме Том Колнич преди малко. Да. Имаме някакво аудио. Ето е рекламния клип. Има налични тестове, те са вградени, т.е. преподавателите си създават въпроси, структурират ги по някакъв начин, настройват ги за определено време и когато дойде време студентите да правят този тест, той се отваря тук, той се пише даже тук отворено от крайница от долу, влизат, правят с теста и той е оценен автоматично. В повечето случаи има такива случаи, където има отворени въпроси, които се оценяват ръчно. Но това са допълнителни функционалности, за които няма също да навлизаме в подробности. Отделно за имейл интеграцията, тук имаме списък с участниците в целия курс. Това в момента е просто примерна дисциплина и няма реален брой участници, само ние присъстващи сме тук. В повечето случаи списъкът стига от 30 до 700-800 човека, според зависи каква е дисциплината, кой курс е и така нататък. Има опциите за филтриране на участниците за по-лесното им намиране, но тук се вижда използването на ето това представлява един студентски акаунт. По този начин маркираме, копираме, изпращаме съобщения. Това за обучението за бизнеса, то ще помогне това нещо. Това е за вариант за създаване на работно пространство. То може да бъде структурирано. Работно пространство в офиса има. Да. Средство за точно така. Да. Поставяне на задача и след това преглед на изпълнението от страна на всички, на които е поставена тази задача. Тогава, когато задачата предполага това да бъде или презентация, може да се разработи презентация на продукт или реклама от различни участници и това може да се види от всички и да се коментира от всички, ако така е направено. Тоест имаме обща оценка на изпълнена задача. Може да се види само от този, който е поставил задачата и по този начин той да направи оценяването самостоятелно. Има различни варианти. Има вариант за комуникация чрез системата за съобщения, която е горе, като могат да се изпращат съобщения едновременно до всички. Ако организацията е голяма и се поставя задача, се изпращат до всички едновременно. Може да се изпращат съобщения и до отделни, в зависимост от това какво искаме да кажем. Отделно от това, всички, които са записани в този курс, могат да изпратят съобщения на всички останали, включително и на този, който е поставил задачата. Тоест, възможностите за обратна връзка са 100%. И на този, който поставя, и на тези, които имат неясноти, свързани с задачата. Или ако имаш стъпително обучение, ти го правиш по същия начин. Различни варианти са, така е. Но Viber за образователния процес, няма как да стане. Там говорим за по-големи организации и по-големи видове. Където с по-голям материали и така нататък. Точно така, да. Обмен на по-голяма информация. Сега по отношение на Facebook и на Viber, голяма част от колегите, въпреки че разполагат с тази система, предпочитат да си направят студентските групи в Viber или в Facebook и по този начин осъществяват комуникацията по-неформално. Това е по-институционализирано. Това е официалният инструмент, защото пък това позволява да се прави проверка. Нас ни проверяват органи, оценяващи, контролни и дава възможност да се види кой какво е свършил, не само по студентите, но и преподавателите. Ето другата седмица ще дойдат от агенцията по акредитация и ще ни оценяват на базата на това как ние използваме платформата и по какъв начин се свързваме с студентите, отговаряме ли на време. Може да тази се... платформа към вас безплатна ли е в момента? Да. Тя е платформа с отворен код. Тя е платформа с отворен код, която... Ние сме си. Да.
Но безплатно е към да. Ние сме си персонализирали за тази цел. Да, но иначе е безплатно. Всъщност това е LMS, по-детайлно да вляза, LMS система, това е част от управленските системи, създадени в помощ на управленското ръководство като цяло. Знаете, че има личности в България, които имат по 50 фирми, най-малко. И такъв варненец познавате всички. Това е също форма той да координира всичките тези фирми в определен момент, нали, и така нататък. Определен въпроси. Също може да ги контролира, може да ги ръководи, може да ги информира, може да ги идентифицира, кой е на работното си място и т.н. Например, ние сега в асоциацията, Даниела може да каже, живот по тъгата родителската общност, имаме си Viber група и те винаги съобщават в тази Viber група на всички родители какво става. Кога има празник, кога какви материали трябва да подготвят и т.н. По същия начин пък Нели и Милена имаме Фейсбук група за другия център за възрастни жени. И трябва да ви кажа, че 70-80% от възрастните жени са грамотни и сами си теглят информацията. Ние качваме всичко това и аз благодаря на колегите. Примерно сега има промяна на разписание на автобусите. Колегите го качват, за да могат възрастните хора да знаят тия промени в град Варна. Откъде иначе? Ще отидете, както беше и ремонта за Виница и т.н. бяха спрени автобуси. Тоест това е една чудесна форма за комуникация с много хора по даден предмет на информираността. Да, но това е и един своеобразен Big Brother. Всичко, което се случва там, се записва по дни, часове. Кой кога е влязъл, какво е правил, когато е влязъл. Може се анализира. Когато е включен обаче. И с плюсовете с минусите. Когато влезе в нея. Не е влязъл. Аз мога да ви кажа без да засягам така много лични данни. Опцията, която е налична за преподавателите, за нас като администратори няма да говорим. Последно влизане в курса на един студент. Само да кажа, това са четвърти курс, хора, които завършили. Вече са завършили. Да, за това са по 175 дни, т.е. те са дипломирани. Но аз като вляза и погледна, някъде пише никога. Ето го долу, той излезе. Да, по-надолу. Да. Това е човек, който никога не е влизал. Мъртва душа. И ще се вземе Не, той ще се яви на изпит, нали, това, че не си вземе изпит. Този специално не си е взел диплом. Изпитите все пак още не са онлайн. Да. Но и там е тенденция. Да. И там така ще се случва. Хора, за да участвате, е необходимо да са в Gmail, така ли? Не може други. Не. Тоест не мога да включвам други с ABV. Всъщност, в момента имейл адресът е той като подпомагащ преподавателите и като цяло организацията. Ние иначе работим с още една система, която там е с факултетен номер и парола. Този факултетен номер и парола се интегрира в тази система и те ползват едно и също за влизане навсякъде. Не беше за имейлите, че трябва да се толкова. Ама може и само не, нали? Може. Да. Тъй като, примерно, ние в университета водим обучения на много теми, които са такива външни. Ползваме имейлите, които ги предоставят. Така всички са. Да, има възможност, но тогава, когато има Google Meet връзка, вече трябва ръчно да се добави. Това е недостатъкът, който Долу-горе е това. Ако имате въпроси, тъй като долу-горе по време на презентацията имаше, но имате въпроси, сме на среща. Някой имате и отговори? Да. Също. Аз ви питам един въпрос, какво вие използвате във вашия бизнес като техника за дигитализация на вашата комуникация, на вашата бизнес среда, ако като цяло имате бизнес и го развивате по дигитален начин? Ние използваме PowerPoint, когато правим презентации, когато трябва да анализираме, използваме Excel. Да. Какво друго? Да, правим такива срещи, правим групи в Viber. Общо това е, да. И имейл.
Това винаги ми е много странно. Група във Viber. За мен Google Meet е най-лесният инструмент. Така сме направили от доста време и така създаваме група, примерно, която трябва да се коментира нещо, всички пишат и... Извинявам се, ще прекъсвам. Имате ли ограничение на броя на участниците? И той е администратор. Той не може да всички бъдат. Разхожда и се дали той показва другия и го включва. Не, говоря за виртуални срещи. Не за чат. За виртуални срещи. Знаеш, нещо много по-смислено, те са група от фирми, но около 200 човека. Но крайна сметка, дадена информация, която трябва да се сведе, се свежда до 5-6 човека. Но вземат решение. Хора, това са така че още взето Viber този случай ще така ползваме много YouTube, защото създаваме, допускаме нашите хора да ги гледат, примерно. Ние подаваме бяла техника, се създават много такива части. YouTube като частен канал създават и се и се обяснява как да ползват уреди, какви апарати да ползват, този тип неща. За такъв проблем ще се за ръководството е окей. Няма да прекъсваме работници. Но това е много интересно, аз сега ще помисля в това, защото помислете много удобни неща има. Не само това, че може да правите собствен канал и така нататък, самите документи, които работят, сътрудничеството, работата в екип, споделянето тези документи. Не споделяме документи, но споделяме видео. Да, но самото споделяне е много лесно. Ама съвместното обработване на един екселски документ от няколко души, които са запознати с него, е най-голямото удобство, което става през Google Диск. За съжаление, ние не ги споделяме един човек. Да. Създава се табличка. Аз ще разгледам, това за мен е Google Диск. По принцип, това може да се отстъпи от Google Диск, може и от Google таблица директно. Google Диск обаче опцията е следната. Споделени с мен, т.е. някой споделил с мен някаква таблица и казвам, моля да я редактирам. Сега ще отворя някаква контролна. Тази таблица е споделена с мен и с още двама колеги, които работим по радиодисциплина. И те могат да редактират тук. Какъв час са взели, кога са го взели, има ли някаква промяна по този час, няма ли и така нататък. Нали, като говорим за анализ на големи данни, ние случай не може да го кажем, защото има малко лични данни, но... И там кутийката споделяне може да променяме броя на хората и да добавяме нови чрез имейл адресите, които да имат. То е много, как да кажа, ние сме много незапознати още с нещата, които ни предлага и които ще ни предлагат. Да. Нали, ние ежедневно работим с продуктите на Google и все още има неща, които не сме намерили. Това е много по-лесен начин. Те сега, примерно, в счетоводството, там финансови отдел на мен обработват нещо на Excel, не го пускат на имейл. Аз се отварям на моя диск. Редактирате и връщате. Връщаме обратно да преработваме. Това е нещо много бавно става. Този пази следа за това кой каква промяна е направил. Това е много хубаво, наистина съвсем различно, колкото като си прехвърляш като файл. Нали, от гледна точка на сигурност е добре, да кажем, говорихме за счетоводния отдел, да кажем, направя заплата на някой с една нулата. Веднага може да се види кой кога. Кой го е направил. Има следа, който е много хубаво. Иначе ще бъде споделена на отговорност. Ето така е следва. И се връща към старата версия, която е направена промяната. Тоест може да се върне към стара версия на самия документ. Това, че пази и грешките. Да. И така. Така? Това обучение се провежда и в рамките на един проект, който касае иновативния подход и флуидната връзка между образованието и бизнеса. Маргарита Калинова.
Диана Каринова. Красимира Кирилова. Алина Чаушева. Алина е президент на Международната младежка организация Делфини. Браво. Благодаря. Емилия Ангелова. Светлана Лекова. Художник, ръководител, методист, педагог, арт-терапевт. Именува Стойкова. Доцент Стойкова, наш приятел. Дългогодишен преподавател в Икономическия университет по стокознание. Ирина Костадинова. Представете се. Аз съм Леда Костадинова, преподавач на френски език. Браво. И съм възпитаничка на Академия. Браво. Галина Ангелова. Това е ферма Киселово. Най-хубавото сирене, най-хубавото мляко, чисто масло и т.н. Диана Бисерова. Диана е банков консултант, много добър специалист. Нашето Барби, но иначе е невероятен консултант. Невероятен консултант. Моля. Мисли. Милена Атанасова. Социален експерт в асоциацията. Един много деен човек, динамичен. Който изпраща много имейли. Който праща много имейли. Даниела Христова. Ръководител на живот по бегата. Децата се опитат. Елена Генчева. Данче, твоя къде е? С тебе ли е? Аз ще го връчам. Да. Ти го връчиш, защото иначе става много авто. И Йорданка Дочева. От това ще имаме да благодарим на Силвия Благоева и на нейния екип от двете девойки Петя и Гергана и свежи цветя. За вас много ви благодаря, беше удоволствително. За мен беше удоволствие. Благодаря много. Това е към букета. Благодаря. За девойките сме взели по един часовник, защото бяха много точни. Така интуитивно избрахме подаръка. Заповядайте. Това е в тон с сакото. И аз ви каня в асоциацията като доброволци на първо време да ни помогнете да усъвършенстваме
нашата дигитална картинка, която в момента е на така, мога да кажа, много ниско ниво. Заповядай, Гергана. Благодаря. Да си жива и здрава. Един петък ще посветим на това. Стига да имате малко свободно време да ни отделите. Ще намерим някакво свободно време, когато имаме прозрачност. Ами можем да си направим една обща снимка, нали? Айде.